От тук вече ще трябва. Това е въпрос на оптимизация. Колкото до притесненията са, че ние трябва като държава да изградиме много ясна стратегия и тогава, може би, на всички ще стане ясно, че за добро или за лошо ние без ядрената енергетика като държава трудно можем да минеме. И поради това е необходимо да обърнем още сега голямо внимание върху ядрената енергетика, защото това е доста технологичен процес, който не става за един ден. Изискват се специалисти от много области, които... Това би трябвало да бъдат най-добрите специалисти в България, които се занимават с ядрена технология. Ние малко по малко, поради това, че нямаме яснота, започваме да губим тези специалисти, кадри, поради това, че някои заминават, други се пенсионират, а попълнение нови съвсем малко има. Даже ако ми разрешите, извинявайте, че се намесвам така, но когато говорим за Козлодуй, ние говорихме за икономически параметри, които уж правителството ги показва като вариант за спирането на Белене, извинете, но в Козлодуй... На цената 10 милиарда 350 милиона евро... Нали говорим за един и същи реактор? Именно. Добре, хубаво. Ние имаме в момента една лицензирана площадка с изградена инфраструктура към нея, която се намира в Белене, която е лицензирана от Европейския съюз, отговаряше на всички изисквания. И казваме, че това ни е икономически неизгодно да сложим реактор там, ще го сложим в Козлодуй, където, първо, на мястото, на където ще го сложим този реактор в Козлодуй, инфраструктурата не отговаря за този тип реактори. Тоест, ние трябва да правим нова инфраструктура. Тази нова инфраструктура трябва да мине процес на лицензиране, да мине процес на оценка на въздействието върху околната среда. Тоест, едни 7 години ние от тук тепърва ще трябва да довеждаме площадката в Козлодуй на нивото, на което тя е в Белене. И добре, това ли е по-икономически изгодният вариант от една страна? От втора страна съвсем просто ще го кажем. И ние, ако така ще правим този реактор, който сега сме го поръчали, който след 5 години максимум може да заработи в Белене, ако тръгнем да правим сериозно АЕЦ Белене, го сложим в един гараж, грубо казано, това прилича все едно да ще купим днес един Мерцедес, изключително модерен, съвременен, какъвто и реактора, в който сега в момента сме си купили, да го сложим в гаража, да изчакаме 10 години по неизвестни причини, след 10 години да го извадим и да се возим на него и да му се радваме. Разбирате колко е абсурдно това нещо? Такова изпълнение на половина на проекта АЕЦ Белене възможно ли е, доцент Грудев? Възможно стои ли като вариант в момента? Всичко е въпрос на цена. Възможно е, но ние трябва да подчертаем, че независимо дали ще е в Белене, дали ще е в АЕЦ Козлодуй, това е трето поколение ядрени реактори. АЕЦ Козлодуй е от второ поколение, само второ поколение, на зрителите. Независимо от всички средства, които ще бъдат вложени за модернизацията, няма да бъдат достигнати тези характеристики от трето поколение, които се изискват, като 4 канала, контейнмента, системите за безопасност най-вече и най-вече за тежките аварии. Че трето поколение започва да се разработва веднага след Чернобил, това, което се анонсира, че и днес е, за съжаление, годишнина от тази трагедия. Те са 3 трагедии такива големи и другата е в Фукушима, последната. Тоест, Фукушима също е реактор от второ поколение и то от най-старите, които се оказва, че системите липсват. Много трудно, практически е невъзможно от второ поколение ядрен реактор. Поради това бяха изпряни от първи до четвърти блок. Поради това, че не могат да бъдат модернизирани на нивото, което са 5 и 6 блок. Така че Белене като проект, той е европейски проект, защото в него участва с 30% рева. Точно управлението, системите за безопасност ще бъдат създадени от едни от най-добрите специалисти в този проект. Този проект от всички гледни точки притежава най-съвременните характеристики за безопасност. Тоест, от гледна точка на безопасността няма забележки. Няма забележки за това, че това е становището на Международната агенция за атомна енергия. Действително, аз не подлагам на съмнение техническите характеристики. Със сигурност те са много добри. Просто искам да изясним цялата ситуация около това, в която се намира България в момента. Как бихте обяснили именно това ясно разделение, както на експертно, така и на политическо ниво, много крайно за реализацията на Белене и много крайно против реализацията на този проект? Ако внимателно следите диспутите, които са по най-различните медии по отношение на
Белене, тези, които говорят за Белене, използват икономически аргументи и цифри. Тези, които говорят против Белене, използват политически аргументи и мантри някакви, които нямат нищо общо с реалния живот. Така че диалог не се получава на практика. Едните се опитват да вкарат разум в нещата, другите се опитват да вкарат нещо имагинерно, което няма... Добре, нека да говорим за цената конкретно. Тези 10 милиарда 350 милиона евро, които в момента официално стоят като цена за реализирането на този проект. Те първо не стоят официално като цена, защото аз ще ви прочета какво пише в доклада. В доклада пише така. Информацията... Това е доклада на точно така, на банката, банка, HSBC. На HSBC е това е доклада, в който пише, че информацията е използвана при подготовка на настоящия доклад и изготвена по материали информация, дадена от вас, има се преди Министерството, НЕК, Уорли Парсънс и Яец Козлодуй, и не е била независимо проверена от HSBC. Значи, вие трябва да проведете собствено изследване и анализ на бизнес данните. Тоест, тук това, което по-нататък пише, е, че всяка проекция, прогноза, оценка или друго, гледащо в бъдещето